Ние сме в момента в музея Метрополитън, където е нашата поредна конференция, организирана заедно с Държавния департамент на САЩ за запазване на културното наследство на религиозните малцинства. Но не само. Темата, разбира се, е много по-широка. Всъщност с заместник държавния секретар Еван Райан и с директора на Метрополитен музей Кембъл открихме тази конференция. Очакваме президента Франсуа Оланд, който ще участва също така. Много експерти, директори на други академични институции и музеи. Мисля, че опазването на културното наследство все повече е важно, защото хората разбират, че това не са само, както ние казваме, тухли камъни, това не са само сгради, а те са много тясно свързани с идентичността на хората, с нашата обща история. И за това целите усилия, които в момента полагаме за предотвратяване на това културно прочистване, както аз го нарекох неотдавна, са важни, защото това е начин и за едно бъдещо помирение, за едно бъдещо мирно съжителство на различните малцинства, групи, общности в една държава, включително, разбира се, и Близкия изток. Не на последно място е важно, защото Близкия изток е люлката на човешката цивилизация и това е мястото, където все още има малцинства, наследници на ни от най-старите култури. Аз преди 2 години бях в Ирак, в Ербил и се срещнах и в Багдад и след това в Ербил посетих един от лагерите и се срещах с представители на сирийци, на представители на шебак, на християни, разбира се, язиди. И имах чувството, че се срещам, съм в лице с най-древната история на човечеството. Невероятно чувство на историзъм и на общност на човечеството. Въпроси важни, не случайно те се правят по време на 71-та сесия. Те са свързани без съмнение с хуманитарните кризи, бежанците, екстремизма, но също така и с мира и сигурността.